Кой от нас, мили мои, лягайки вечер след важна среща, след преговори или събитие, не си е мислил, не трябваше да й го казвам така, трябваше да го кажа по друг начин. Ако аз си бях казал така, тя ще да каже еди как си, разиграваме едни сценарии и още половин час се въртяхме в леглото и си мислихме, че следващия път всичко със сигурност ще бъде по друг начин. Но ето, че идва следващия път и всичко се повтаря. Казвам се Мария Ранчинска, аз съм треньор по публично говорене и невербална комуникация и днес ще поговорим за това как правилно да структурирате мислите си, за да се избавим от тази каша, от тази мешаница, как да направим говоренето си ясно, красиво и уверено, убедително. И така, първото нещо, което категорично ви пречи да формулирате мислите си, е лошата памет. Да бъдем честни, дори да сме експерт, нашето говорене се свежда до ежедневното сини чехлички, скъпи, купи пакет ориз и ще вземеш ли днес малката детска градина или не? Нашата памет е краткосрочна, затова трябва да тренираме този мускул. Как? Бих казала книжки, но не, четенето не винаги помага. И да не забравя, като подарък за вас съм подготвила и материал с 5 техники за уверено поведение чрез езика на тялото, който може да изтеглите от описанието на това видео по-долу. Да се върне на тренировката на нашата памет. Първо, добре се възприемат и се отлагат в паметта само тези книги, които някак си съответстват с вашия вътрешен свят, например с вашите интереси, професия или хоби. Затова, ако изведнъж вие, който сте съдкар, сте се увлекли по Фройд, просто защото интелигентният човек трябва да прочете Зигмунд Фройд, Фройд при вас ще дойде и ще ви подмина като пътен знак. Никъде няма да се задържи. Затова търсете такава литература, която ще ви бъде на сърце и ще я запомните. Така започваме да тренираме паметта си малко по малко. Ако искате още идеи как да звучите уверено, споделям полезност редовно и в Instagram. Ще се радвам да се видим и там, линкът е долу в описанието. Това е първото. Второ, започнете да водите аудиодневник. Включете рекордера и, освен как мина деня ви, описвайте емоциите си с така наречения сензорен език. На езика на тялото описвате, например, така се ядосах, че врата ми се схвана. Косата ми настръхна. Побиха ме тръпки. По този начин вашия мозък, вашето съзнание е в състояние да задържа по-сложни конструкции в продължение на минута, 2, 3. Нещо просто, за което сме забравили, това са стихотворенията. Ако си спомняте, в училище постоянно се занимавахме с това, да учим стихотворения и ужасно се дразнахме да учим опълченците на шипка, на прощаване. Струваше ни се ужасно досадно. Но ако се опитате да научите стихотворение, ще направите отлична тренировка на мозъка и паметта си при говорене. Аз, между другото, още помня опълченците на шипка. Книги, които са интересни, аудиодневник, стихотворения. Паметта много бързо ще се опресни. Понякога не можем да се изразим заради бедния речников запас. И сега искам да ви покажа нещо. Има 3 вида речников запас. Активен, пасивен и външен. Активният е онзи, който използваме всеки ден. Това са думи, които редовно ползваме, както чехлички, ориз, детската градина, децата. Пасивният, това са онези думи, които знаем, но срещаме само в кръстословиците, като чародей, словоохотлив и други, които си спомняме, че ги знаем, обаче Бог знае откъде. И другия са външен, това са думи, които знаем, че съществуват, но не знаем какво означават. Думи, които не са част от нашата сфера, например авизо, акредитив, регалия. Така, това са външни думи, които рядко използваме. Нашата задача, за да обогатим речника си, е пасивни думи да превърнем в активни. Как става това? Когато си поставим за цел такива думи, които рядко срещаме, да се опитаме да ги запомним. Ромоличи, колкочи, думи, които рядко срещаме и не използваме, защото рядко използваме възможности да описваме нещо красиво. По-скоро говорим неща, които са част от ежедневието ни. Следващото описание със сигурност ще се припознаете. Вие сте страхотен експерт с богат опит, имате много умения, имате стаж, някакви награди, с добра репутация сте. Вие сте чудесен и в това няма никакво съмнение. Но, щом започнете да разказвате за себе си или за това, с което се занимавате, опитвайки се да го направите просто, така че всички хора да разберат, мозъкът забива и вие се удряте в стена. Защо? Защото те вероятно са глупави и не разбират. Не, мили мои. Проблемът не е в тях. Проблемът е в това, че ни е много трудно да вместим тази богата експертност и колосален опит, който сте натрупали в прости, разбираеми за хората думи. Как да говорите разбираемо?
Първото, най-важно, това е яснотата. Преди да отворите устата и да кажете нещо, моля, помислете добре и се опитайте да вместите идеята на вашето изказване, на вашия въпрос, вашето предложение, каквото и да е, в едно, максимум 3 изречения. Дори квантова физика може да се обясни като за дете с малко повече време и подготовка. Веднъж подготвях една чудесна дама за изказване. Трябваше да направи самопрезентация, т.е. да разкаже за себе си в рамките на 1 минута. И как мислите? Колко време отне? 4 часа. Не защото е глупава, изобщо не е. Не защото няма какво да каже, напротив. Толкова много има да разкаже, но да опакова този опит, да го отрепетира, да го вложи в такива думи, които да пасват и да бъдат логични, за да звучи естествено, не просто заучено, това си е работа. Затова, без да смивам никого, първото правило е да се вместите в 1 или в 3 изречения. Следващото важно правило – да говорите просто. Просто не е равно на примитивно, просто значи разбираемо за хората, които ви заобикалят в момента. Да предположим, вие сте изпълнителен директор на някаква забележителна вау компания, обаче сега сте в отпуск по майчинство. Озовавате се на детската площадка и там има нови майки, вие се запознавате с тях, те всички са много дружелюбни и те питат: "О, с какво се занимаваш, Кристина?" Вече не сте пред инвеститор или клиент, така че ще трябва да говорите доста по-просто. Трето правило – баланс. Да не бъдете многословен и същото време да не бъдете прекалено кратък. Защо? Защото ако претоварвате аудиторията си със знания и съдържание, те ще искат да отидат да пушат, да пият, където и да е. И между другото, ако сте си спечелили вече репутацията на приказливец, именно на вашите изказвания и включвания хората ще си тръгват по своите задачи, защото все едно нищо няма да изпуснат. И обратното на многословността е да си прекалено кратък. Когато бум-бум-бум измърмориш 3 думи и после с чегия не може да ти се извади нищо от устата. Трябва да ти се задават въпроси, да се уточняват, а вие на тези въпроси отговаряте пак някак така пестеливо, може би скучно, сякаш без желание. И знаете ли какво ще стане? Ще ви питат 1 път, 2 пъти, 3 пъти, обаче на 4-тия просто никой няма да дойде вече при вас. Затова баланс. Четвърто правило – умереният темп. Естествено, няма да извадим хронометър сега, да броим думите в минута колко трябва да бъдат. Първо, всеки от нас си има своя собствена скорост и вътрешна емоционалност. Второ, имаме различни теми. Трето, слушани различна аудитория. И въпреки това, да намерите своя приемлив за вас и за аудиторията умерен темп е изключително важно. Защо? Когато бърборите бързо, като цяло е трудно да се разбере нещо от цялата тази каша. Виждате ли? Човек се обърква, губи фокус. Когато бърборите за вас, става практически невъзможно да следите качеството на речта, дикцията, интонацията, паузите, които са изключително важни. Когато бърборите като цяло преставате да бъдете в контакт с аудиторията, намирайки своя умерен темп на говорене, ще ви е по-лесно да бъдете себе си. Имайте предвид, ако давате на аудиторията някакво ново съдържание, както аз в момента, с което въобще не сте се срещали, постарайте се да ги въвеждате с малко по-ниска скорост. Нека имат време за преработване, за осмисляне. Един съвет, който няма да чуете никъде другаде, е използването на метафора. Ценността на метафората е в това, че умело помага на човек сам да си продаде в кавички темата на това, което има да каже. Какво въобще е метафората? Когато искате да разкажете за нещо сложно или важно и не знаете как да подходите към своята публика, вие намирате някакви характеристики на този обект или на този предмет, история, каквото и да е там, и търсите подобни характеристики. Например, при животно, в музиката и, например, в света на приказките даже, и се опитвате да сравните едното с другото. Ще ви дам конкретен пример, за да ме разберете. Когато казвате: "Той е Майкъл Джексън на круасаните", и с тази кратка метафора вие сякаш съобщавате на вашата аудитория много повече, отколкото да описвате всичко, което прави за един истински вкусен круасан човека. Или когато говорите за мъжа си, вместо да разказвате за това колко удивителен е той, как приготвя вечеря, как чете приказки на децата и ако нещо стане, винаги ще помогне, казвате: "Той е моята крепост". И край. Коментарът е излишен. Всичко разбрах за този човек. Вашата задача е да забелязвате тези метафори. Вие ги виждате редовно, знаете ги, но ако започнете фокусирано да ги търсите и прилагате, говоренето ви ще стане много по-богато.
Говорихме за паметта, затова не забравяйте да изтеглите безплатния наръчник с 5 техники за уверено поведение от описанието. Видеото днес беше много информативно. Кажете ми, кой от тези неща вече използвате или ще изпробвате още днес? И разбира се, абонирайте се за този канал. С вас беше Мария Ранчинска. Благодаря ви и до нови срещи!